Здравейте! Вие гледате ETV, предаването е без формат. Темата на днешната ни среща е как светлината се превръща в материя. Отново ни гостува Ивомир Димчев. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Здравейте всички зрители! Кажете ни как светлината се превръща в материя? Всичките тези неща, понеже говорим в цялата тази абстрактност на самия формат в безформат, идеята е, че за да можем да ги осмислим, да ги осъзнаем, е най-добре да излезем извън формата. Точно като във вашето предаване. И аз сега в тая връзка ще дам една малка притча. Две кръвни телца, червено и бяло, почнали да си говорят. Знаеш ли, чувал съм нещо такова наречено човек. Бе, и аз съм чувал. Ти виждал ли си го? Не, и аз не съм го виждал. Искаш ли да обиколим целия наш свят и да видим съществува ли човека или не? Тръгнали, обикаляли, минали къде ли не, през какви ли не кръвоносни пътища, завирали са по какви ли не малки дупчици и така нататък. И в крайна сметка са срещнали отново, започнали: ти видя ли такова нещо наречено човек? Не, и аз не съм видял. Извода какъвто те си направили. Човека не съществува. А всъщност, ако едното от кръвните телца беше излязло малко нагоре, извън формата или формата, наречена човек, щеше да види човек. Не само, че щеше да види човека, а какво щеше да осъзнае? Че самия човек, за да съществува, е зависим от същите тея кръвни телца. Абсолютно същото нещо представлява и когиталността. Ние не само сме потопени вътре в тая когиталност, но самата когиталност е зависима от самите нас. По какъв начин е зависима от самите нас? Точно по същия начин, както човека е зависим от кръвните телца и за да го има човека, е необходимо те самите да съществуват. Означава ли това, че ние формираме когиталността? Ние създаваме мисловността и всичко е един постоянен кръговрат. От незнанието, което сме, ние се трансформираме или трансмутираме, както казва Хермес, в мисловност, която моментално има следващо свое проявление, тъй като в нулевата точка пространство и време няма. От друга страна, когато вече сме тръгнали да се движим и всеки от нас се движи със своята индивидуална скорост на движение, казахме, че всеки един от нас е уникален, в този момент ние създаваме и уникални вълни, които отделяме като енергия. Всеки един има собствена индивидуална честота или вълнова част, която при движението си отделя от себе си. Това е двойна спирала светлина. Тази двойна спирала светлина, преминавайки през решетката на собственото взаимодействие, образува така наречените хроматинови форми. Това как се получава? От експеримента на Цайлингер. Той пуска при една дифракционна решетка обикновена, с размери 10 на 10 нанометра, пуска молекула на въглерод 60. Когато молекулата преминава през самата решетка, изведнъж от другата страна на решетката се получава такива ефекти на светли и тъмни петна, каквито се получават, ако бяхме пуснали два лъча. Малко след решетката, наново светлите и тъмни петна се преобразуват в молекула или фулерен на въглерод 60. И той тогава задава въпроса: кое форматира, кое създава материята? На практика, когато, ето тук се вижда, когато всъщност светлината преминава през създадената от самата нея решетка, тя един вид се обръща с хастара наопак, и това е доказано и в самия експеримент на Цайлингер, и се образуват ето такива фулеренови форми, молекули, които всъщност в нашия случай представляват хроматинови форми, подредени по спирала, които образуват част от хромозомата. А къде се намират хромозомите? В ядрото на клетката. Тоест цялата информация от светлината дошла сама от себе си къде се намира? Вътре в ядрото на клетката. Тоест всяка клетка
знае толкова, колкото и самите ние. На база пък на образуваната информация, която е една след друга порции светлина, които са в крайна сметка хванати, проявени по този начин, всички наши клетки са подредени в строго определен ред и всяка една от тях знае какво прави. В същото време обаче двойката светлина, когато се задвижва и преминава още от самото изначалие и попадне в една различна среда, да речем средата наречена планета Земя. Така. Тук вече влизаме в сферите, в дебрите на така наречената вълнова генетика. И тук идват експериментите на Пьотър Гареев. Това нещо е уникално като експерименти, защото какво се получава? Ако облъчим, да речем, пиле с ДНК, светлинно ДНК, на пате, изведнъж се оказва, че в краката на пилето почват да се оформят като патешки крака и то започва да плува във водата. Тоест имаме пиле с патешки крака. Изведнъж се оказва, че от всяко зърно царевица всъщност може да расте клас жито. И тогава на един кочан царевица, представете ли, събираме около 30-40 кг жито. Това няма нищо общо с ГМО. Това няма нищо общо с ГМО. Сега ще го покажем как се случва точно, но преди това да обясним самия процес на вълновата генетика. На практика, с лазерна светлина се иззема информацията, това е направено още 50-те години на миналия век, се иззема информацията от вашето ДНК и се премества на друго място. При това положение, другата частица, която е задвижена, решава дали да пропусне това ДНК вътре в себе си или не. Ако тя реши да пропусне, се появява нова хибридна форма. Ако не реши и не пропусне, остава светлинното ДНК като информация, но нищо не се променя. На база на това вълновата генетика се явява един много възлов момент в обясняването на теория от когиталността, защото Пьотър Гареев прави следния експеримент. Елиминира земното електромагнитно поле и поставя попови лъжички в подходяща за развитие тяхна среда. Като променя самото електромагнитно поле в различните места, където поставя поповите лъжички. На първото го слага с честота различна от тази на Земята и там се раждат жабки, които изведнъж се оказват с 5 предни крайника и 2 задни. След това той променя честотната характеристика и слага същите попови лъжички на същите жабки в друга честотна среда. Изведнъж жабките, които имат различен модел на вибрация на това електромагнитно поле, т.е. все едно са родени на друга планета, се оказват с 4 задни крайника и 2 предни. Това означава ли, че ние сме такива каквито сме, защото магнитното поле е такова, каквото е? Абсолютно вярно. На тази планета, в това електромагнитно поле, ние ще изглеждаме по този начин. При трета промяна на електромагнитното поле изведнъж се получава така, че жабката се ражда с 2 задни крайника и без предни. В този план на мисли, по-странно има в господин Шива. Шива е с 4 предни крайника и 2 задни. Ако той е обитавал Земята... Или Земята, или друга честотна среда, да речем. На Земята. Да речем НЛО. С друга честотна среда, което елиминира земното електромагнитно поле. Напълно възможно. Тоест, точно като експериментите на Гареев. В този целия план на мисли, ако една частица, която се движи, която има съответно двойна спирала светлина и попадне в полето на Земята, тя какво ще привнесе като честотна характеристика в себе си? Това го е казал Вернадски още 1903 година, изследвайки минералния състав от човека. Оказва се,
че минералният състав от човека и от глината съвпадат в 99,9 на 100. Т.е. минералите, които се съдържат в глината, се съдържат и у човека. Не само това, те се съдържат и в същите пропорции. И тогава много естествено излиза и притчата от Библията, че човека е направен от Адама. А Адама на санскрит означава червена пръст. Адама, староарамейски. И оттам и името на първия човек – Адам. Адам. Да, в този план на мисли цялата тая честотна характеристика на глината, къде се записва? Вътре в първата частица, попаднала на тази планета, и именно поради тая причина целият този минерален състав от човека се съдържа и в глината. Всичко това какво предопределя? Предопределя, че ние самите сме светлина, дошла сама от себе си, затворена в определено защитно поле. Това защитно поле го произвеждаме пак самите ние. И се произвежда в така наречените митохондрии. Това осъзнат процес ли е? Всъщност всичките тези записи се намират в ДНК, като запис. И ние го правим неосъзнато. Но първоначално задаваме дали да се проявим тука или тука. Това е право на свободна воля. И в този план на мисли, за да стане по-интересно, кой избира? Децата, родителите или родителите? Децата. Децата. Родителите. Всъщност, на практика децата избират родителите. И сега новите деца, които се раждат стройна вече спирала, т.е. с много повече информация, ДНК, те дори си помнят предишните прераждания, случаи такива има описани вече поне на 50-60 места в света. Т.е. те си помнят преражданията, дори един фрапиращ случай в Израел, там където едно детенце си помнише убийството. А в момента има деца, които казват, ами ти, тате, сега си, еди как си, а предишният ми татко се отнасяше еди как се с мене. Тоест, те си помнят и предишните родители. Но това са детайли като цяло, част от цялата схема за проявлението, за създаването на материя. Тоест, материята е светлина, която просто се е обърнала с хастара навън и е сложила защитата пред светлината. В този план на мисли светлината или холограмата остава отвътре, а защитата остава отвън. Кажете ми, как думите влияят на ДНК? Самите думи също са звук, също са честота и вибрация. И сега тук ще направя кратко отклонение към паралелните реалности, за да разберем колко е важна тая честота и тая вълна. Думите като честотна характеристика се записват вътре в тая двойна спирала светлина, която се движи около самите нас. Тя обикаля около самите нас. Двойната... Да. Бихме да уточнили само за кои думи става въпрос? Думите, които ние произнасяме, думите, които ние чуваме? Абсолютно всичко. Двойната спирала светлина, движейки се около нас, представлява един вортекс, един вихър, едно торнадо. И тя засмуква абсолютно всички честоти. А от защитната ни решетка, от филтъра, който ние слагаме, зависи какво ние ще пропуснем вътре в нас и какво не. Тоест, ако пропуснем всичко, ще възприемаме всичко. Обаче ние избираме какво да пускаме и какво не. В този план на мисли едни думички от сорта на глупак могат или да ни зарадват, или да ни обидят. Ако разглеждаме думичката точно с намерението Ивомире, ти си глупак. И аз казвам, да, така е. Чудесно, прекрасно. Радвам се за това, което ми казахте. Знам, че е така. Защото за вас думата глупак означава човек, който няма достатъчно знание и се държи неприемливо, да речем, в обществото. А за мен означава главен управител
на Академията. ГЛ, УП, АК. Въпрос на гледна точка. И всичко става въпрос на гледна точка. И тогава, какво означава тая честотна вибрация, която думите записват? Честотната вибрация зависи от честотата, с която записваме върху самите вълни. Тоест, ако това е излъчване на гняв, и там ще вкараме Института Хартман, Северна Калифорния, които са записали различни честоти, при което, да речем, при гняв, това е нискочестотна вибрация, която изведнъж ни затваря решетките. Затваря ни филтрите, които ние самите сме си сложили. Защото дори това, дали даден предмет е топъл или студен, това всичкото е филтрация, която ние натрупваме още от пеленачета, от бебета, лека по лека. В началото мама ни казва: виж, маме, това е една пчела и носи едно такова огромно донапренено животно, което ние трябва да оприличим на пчела. И ние разбираме, че пчелата е нещо голямо, почти колкото нас. Мекичко, пухкавичко, да, донапренено, прекрасно. С крила обаче е точно колкото нас и почваме да се страхуваме от пчелата. Впоследствие, станали на 5-6 години, разбираме, че пчелата е такова, ню-ню, което обаче поради това, че мама ни е дала голямото донапренено животно и ни казала: виж, маме, това е пчеличка, ние сме го запомнили и цялата тази информация пристига изкривена. Тоест, самата информация от думите означава ли нещо? Не, ние как ще я възприемем, това е значението. И в този план на мисли аз много често се забавлявам. Какво представлява динозавър? Едно огромно такова зелено, грамадно чудовище, което в крайна сметка може да не изеде. И аз казвам: не, това не е вярно. Динозавър. Боболечка, която се завира под диня. Завира под диня, т.е. динозавър. Кое е вярното? Тоест, кое би могло да ни нарани и обиди? Онова, което приемем. В нас живеят, както казват древните книги, два вълка. Един добър и един лош. И те винаги са в борба помежду си. Кой ще надделее? Когото храниш повече. Всъщност този, който нахраним. От нас зависи кой ще нахраним. Ето къде влиза вече теория от когиталността и цялата тая вълново-честотна характеристика, която е около нас, ние какво ще пропуснем и какво не. И колкото повече пропускаме, толкова по-широк и по-голям ни остава диапазона или така наречената зона на комфорт. Трябва да пускаме повече. Желателно е да възприемаме, да приемаме възможно повече честотни характеристики. Тогава ние се обогатяваме с повече информация, повече честоти и получаваме онзи тласък да усетим глобалността на собственото си мислене. И тогава почваме да възприемаме цялата тая информация като една глобална информация и всички онея честоти, които досега сме приемали като невъзможни, да речем да левитираме или да се телепортираме, това го приемаме като нещо невъзможно, всъщност изведнъж става възможно. За да обясня защо тая звукова характеристика е толкова важна, ще дам един кратък пример с две сфери. Ако тук имаме една сфера в тази част на пространството, тя определено има честотна вибрация, или тук на тая маса, слагаме я тук. В момента, в който я чукнем с един камертон, заедно с крака на масата, заедно с самата маса, тя ще има определена честотна вибрация. Да приемем, че това е честотна вибрация А. Ако тук чукнем същата тая сферичка, тя ще има честотна вибрация Б, различна от тази на А. Ако ние обаче вземем честотата на вибрацията Б и я сложим тук върху позиция А, върху самата сфера, т.е. чукнем по такъв начин сферата, че тя да започне да вибрира с вибрация на честота Б, какво ще се случи с сферата? Изведнъж тя или ще се телепортира, или най-малкото ще се премести по най-бързия начин до позиция Б. Защото тази вибрация във Вселената е единствена и уникална.
и тя няма нищо общо с тази вибрация в Вселената. Тоест, ако ние познаваме честотните вибрации, можем да телепортираме който си искаме предмет, където си искаме. В този план на мисли, можем ли да си материализираме даден предмет в нашата собствена паралелна реалност? Можем ли? Естествено, това е възможно, стига да познаваме честотните характеристики на нашата собствена паралелна реалност. И тук идва тънкия момент. Можем да опознаем тези честотни характеристики? Колкото повече опитности придобиваме, толкова по-лесно опознаваме собствените си честотни характеристики и на собствената си паралелна реалност. Става дума за житейски преживявания. И житейски преживявания, и мисловни, защото едното е редно да влезе в хармоничност, в синхронност с другото. И именно поради това теория от когиталността става една глобална наука. Става една възможност и за движение, пътуване във времето, става една възможност и за левитиране в собствената честотна характеристика на собствената паралелна реалност. Обяснението на паралелните реалности като такива. Казвате, че бихме могли да материализираме нещо, което искаме в нашата реалност. Така е. А бихме ли могли да материализираме по някакъв начин себе си? Да речем, бих ли могла да порасна с 10 см? За физическото абсолютно е възможно това. Как? По същия начин. Значи влиза се в енергийния свят, през портала, който ние ще говорим сигурно в едно друго предаване и така нататък. И когато всичкото това се случи, ние си кодираме честотна характеристика, така че да пораснем. И именно това ни предопределя нашето собствено развитие. Ще дам пример с едно дете, което ухапано от варан, отрязват му, ампутират му крака, за да не се възпали нагоре. Бащата и сина имат ферма такава. Отрязват крака на детето и го връщат обратно, съответно с патерици. След известно време екипа, който така или иначе на Червен кръст отива в Африка да провери там какво става с това дете, проверяват и се оказа, че такова дете с отрязан крак няма. Обаче детето, на което е отрязан крака, им го посочват и то се оказва дете на 2 крака. И те го питат, добре, как стана това? И то казва, как вараните като си откъснат крака или като го елиминират, след това той израства. Значи и при нас е същото. Тоест израстването на светлината, която дойде сама от себе си, може ли да бъде сътворено? Абсолютно възможно е. Изграждането на органи. Редно ли е да ги режем? Не. Достатъчно е да ги изградим със светлината, която дойде сама от себе си. И всичките тези параметри и възможности са вътре в нас. И още Сократ го е казал. Цялото знание вътре в нас е. Въпросът е, имаме ли желание да го ползваме или не? Аз се надявам вие да ни разкриете тайните, как да можем да сътворяваме всичко, което искаме. Както виждате, няма невъзможни неща. Продължавайте да бъдете с Без формат. До следващия път.